Поглед към овощарството. Дъждовният май и градушките нанесоха сериозни поражения на насажденията с праскови в Сливенско. В някои от градините край близките до града села и в квартал Речица са засегнати около 70-80% от масивите. Това означава ниски добиви и некачествена продукция в предстоящата кампания. Отглеждането на праскови е традиция за земеделските производители в Сливен и региона. Тук се отглеждат над 15 500 декара с праскови. Никой от стопаните обаче не помни такива неблагоприятни климатични условия, както през последните месеци. Зимата беше топла. Има ли топла зима, овощарите по принцип не трябва да се радваме. Дръвчетата цъфнаха, бих казал, преждевременно. Обаче по време на самия цъфтеж времето стана хладно, температурите паднаха, имаше температурни аномалии, нямаше летеше на пчели и не се получи добро опрашване. Много от сортовете, които са самофертилни, не можаха да се опрашат и вързаха по-малко. След това обаче падна и една градушка, която на места унищожи до 80-100% от продукцията. Христо Шутов от Сливенския квартал Речица се занимава с овощарство от 2003 година. Той има 100 декара с трайни насъждения, 80 декара от тях с праскови. Все още е рано да се пресмятат щетите, но добивите ще са далеч от миналогодишните резултати. От засегнатите градини прихода ще бъде почти нулев. Значи тия праскови, които виждате в момента, са ранен сорт, тогава няма пунктове за изкупуване на продукцията. Предприятията, които работят за сокове и нектари, все още не работят. И не знам въобще дали ще можем да реализираме продукцията си въобще на пазара. През миналата година сливенските овощари стигнаха до среден добив от 2 до 2 тона и половина от декар. Според прогнозите, заради лошите климатични условия и градушките, продукцията сега ще е с около 25-30% по-малко. Прибирането на ранните сортове праскови трябва да започне в средата на юни.